така. Скъпи гости, добре дошли на това малко тържество, как го нарекат кръщане, на Ангела и на Жанер. Нека кой какъвто подарък има да дарим. Да минем рада по-бързо, за да танцуваме, за да играем повече. Моля, нека започнем. Ще започнем с майката и бащата на децата да им може да дарят. Може ли малко по-силно? Може. Валя дава за чанта жиката. Валя на видеото. Валя на музиката. Първата. Валя за мен. Георги. От майката, къщата и всичко останало там, което има. От бащата. От патопатера. Две хиляди лева. И едно гръцко за ебет може направите. Не, не, остави на гръцкото. Давай, чекай. И чекай бомбон. Сега, едното дете е кръстено на Лелята, на Жана. Нека заповяда Жана, понеже Жанер е кръстил на нейното име. Казвай, бъркай по-дълбоко и давай. Камерата снима ли са? 10 стотинки за тебе. 10 стотинки за викача. За мен не няма нищо обратно. Почваме да броим 20, 40, 60. Един кичек. Thank you.
Кристото си и Цветаре, Никото. Да приятели на тази игра.
това? €500 от Филипа, да е жив и здрав. Един кичек. Дайте една гръцка музика да чуем за него. Thank you.
от лелята от семейството Никола 100 лева. А, лелята ще ми е долу! 150! Кючек всичките предпочени, зето и булки, пак е лова! Отвръчено от мартири от семейството. 20.
40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева! Брачери, брачери, голочи, молочи, всичко лънка, тога, на Данзига. Мемет, Жана, всичките, всичките на ключи. И малко парична сума ще дарява.
един диджей. Каня всеки, който уважава.
320, 340, 360, 380, 400. Преди малко казах, братовчетки няма да идеят и мъжете им, жените им. Вие идеят и сами да играете. Давай, брачени, брачетки с мъже, с жени, с деца, давай.
Громчетката жена и мъжа и 20 40 60 всички първи братовчели на жена да стана да играят. Кой ти ги чети? Давай!
от Людмил и от семейството му 50 100 лева. И от цяло градинарио хората заповяват на дансинга. 20. От пенсито 20 лева музиката.
тогава си остана същия хора по местата. От Дянко, от Юлино, 50 лева. Същия пиче! Давай!
празници. Така, ще забавим малко наряването. Нека да нарежем тортата. Така, до мене манерите от село Крунево. Кумбарите. Переселява е един котенски пичек. Thank you.
От Леля Нефе, от Снежна, 50 лева. От Асан, от Гражданарио, 50 лева. От бабата и от дялото. До вчера и до днес да играй.
да е жив и здрав само той да седи на мен. 2 лева за чанта жинката, 2 лева за камерата, 2 лева за музикантите. Еша. 50 лева от джумалито. Салио, как ви чета Дубай? Само двамата ще играем с него. Няма да ни жива на целата. Само двамата. Ти
морска сирена, моряка податник съм аз, моряка податник съм аз. Почини ми небедно сърце, за своя мама плачи, че на света няма друга. Чанта жиката дава и кюче, да, кюче. Ще кажа, мила моя, стаи вече му вас.
Никото. Там. Билдиги ли тази мова? Айде.